Срещаме група чешки фермери, които отиват за матча с европейския шампион Испания. Hello guys, you are from Czech Republic, going to watch the game. Здравейте, приятели, вие сте от Чехия, отивате да гледате матча с Испания от европейското първенство. What do you expect from this game? Те са европейски шампион, какво очаквате от мача? Ще бъде много труден мач, защото играме с последния европейски шампион. Но мисля, че сега имаме талантлив и млад отбор. И много европейски хора от Европа смятат, че ние сме много добри. През 96-та ние взехме второто място с едни футболисти. Сега подменихме поколението. Преди бяха Недвед по-борски и те вярват, че сега ситуацията е същата, когато при тях. И ние вярваме, че сега имаме хора, които могат да направят нещо. What are the chances of Czech Republic, especially for this game and in the group? Какво мислите за шансовете в групата и в този мач? Аз вярвам и всички чехи вярват, че ще прескочим тази група. Но вие знаете, че чехите винаги сме скептични, това е част от нашата природа. Чакваме винаги най-лошото. Ние имаме много трудна група, но винаги в историята, когато сме били в такава трудна група, сме успяли да се справим. Кой е големият фаворит в тази група и в първенството? Мисля, че Кроейшия, Хърватска са фаворит в групата с играта си, която показаха вчера. Те имат отлично поколение с много добри футболисти. Мисля, че Хърватска е фаворит в групата. За Испания всеки знае, че са трудни, но там, че са тежък съперник, но там е трудно да ги мотивираш. Who is the biggest favorite? Кои са другите фаворити? Мислиме, че Франция и Германия няма да победят групата. Ние мислиме, че ще изненада някой, който въобще не е борен за фаворит. Хърватска или Белгия. Also, there could be some, I don't know, who guys... Who do you think is going to win? Of course. Czech Republic. Чехия, естествено. Който не скача, не е от Чехия, скандира. Коя е голямата звезда на Чехия? Нашата голяма звезда е Петър Чех, Томаш Русицки, двамата са от Арсенал. Моите момчета, Крейчи от младата генерация е Крейчи от Спарта Прага. Трябва да обърнете специално внимание за него и той има страхотно бъдеще. Дерида също. Which? Дочкал също от Спарта Прага. And who will score today? I think we're gonna win 3-1. Аз мисля, че ще победим 3-1. Дарида и Росицки. Чухте и гол майсторите за отбора на Чехия. Пожелаваме ви добър късмет. Изпейте нещо за Чехия. Sing something. But in Czech. Кой не скача е чех. Чех. Кто не скача е чех. Хоп, хоп, хоп. Кто не скача е чех. Хоп, хоп, хоп. Кто не скача е чех. Хоп, хоп, хоп. Кто не скача е чех.